Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което срещаме спорт, изкуство и бизнес 180 градуса. Днес имам представител на спорта и по-скоро така медицинската страна на спорта. На гост ни е нашия приятел, физиотерапевта Ради Спасов. Здрасти, Ради, как си? Здравейте, момчета. Радвам се ви в България. До последно беше в волейболния отбор на Шамон, нали така? Да. Където ти си физиотерапевт, нали така? Аз съм физиотерапевт, да. Работя с мъжкия волейболен отбор на Шамон в Франция. Франция, Лига А. Този отбор се играе и състезава в Лига А. Много е приятно, много е готино. Много съм щастлив, че като физиотерапевт мога да работя в спорта. Разкажи ни малко повече за разликата между физиотерапия и кинезотерапия. В България тия две думички се смесват много често и хората са объркали. Няма разлика между кинезитерапия и физиотерапия. Единствено, разликата е в езика, когато кинезитерапията се намира в държави, където не се говори английски език като народен език. Това са държави, примерно като нас българите, при нас е кинезитерапия, също при гърците също е пак кинези, във Франция също се водим кинезитерапевти. На държави като Великобритания, където народният език е английски език, там е физиотерапия. Но обучението, професията е най-съща, физиотерапия. Какви са основните инструменти на един физиотерапевт? Как той лекува своите атлети? Може да има, един физиотерапевт може да има широк инструментариум от средства. Важното е да му помагат най-бързо, да му разрешават най-добре проблема. Най-вече кинезитерапията означава лечение чрез движение. Ние използваме най-често активни упражнения, които могат да помогнат или да подобрят здравето на атлета. Какви са най-честите травми в волейбола? Волейболът е много популярен в България, хората го играят за удоволствие непрекъснато, идва лятото, по плажа се играе волейбол. За какво говориме, силен силен национален отбор по волейбол и хората много следят волейбола. Той затова е популярен. Точно така. Имаме силен национален отбор, но какво е това, което може да се обърка? Общо взето всичко може да се обърка. Имаме травми в раменната става от много атака и нападения. Също имаме болки в кръста, както всички да познават добре, болки в коленете. Но най-често може да се каже, че травмата в глезена е най-често срещана, защото те са спорт, в който се скача доста. Скачат се близо и до съотборник и също се скача по време на летежна фаза, може да се приземи върху нечи и друг съотборник. Така че много често се случва изкълчения глезен да бъде травма номер едно в волейбол. И се скача леко настрани, а не директно нагоре и надолу, а винаги е леко на една страна. Не е винаги леко на една страна, също има абсолютно вертикално, също има и леко на една страна, но и в двата момента се случва този травматичен момент да се изкълчи глезена. Да. Преди малко спомена болките в кръста, което в професионален спорт ясно, че се появяват, но това е нещо, което в цивилния свят, цивилния живот, това е нещо, болка номер едно в човешкото тяло. Това ли е бича на новото време и откъде произлиза тази болка в кръста? Болката в кръста е нещо много комплексно. Болката в кръста, нейното произлизане е строго индивидуално от самия човек. Всеки различен човек може да има различни доводи или различни мотиви защо да го боли кръста, различни причини. Много често се случва да е въпрос на мобилност около ставите, около кръста, защото много често се случва да има болки в кръста, обаче проблема да не идва от самия кръст. Ако погледнем механично нещата, може да става въпрос за мобилност, може да става въпрос за мускулен дисбаланс, но също и може да бъде още по-комплексно, може да бъде и убежденията на човека, може да бъде начина на живот на човека, може да бъде физическото му ниво, което той има. Общо взето трябва да се гледа доста холистично на един проблем и болките в кръста е един от тях. Какво можем да направим като превенция? Като превенция, най-добрата превенция е да бъдем активни. Да бъдем активни не само това ще бъде превенция за болките в кръста, но и на цялото ни тяло. Да бъдем активни в момента сега в този период на пандемия е изключително важно да бъдем активни. Под да бъдем активни, аз съветвам всички да бъдат активни по начин, по който им харесва, им допада и имат възможност да го правят. Дай някакви примери само, защото всеки ще разбере нещо свое си, пък то може да не е най-добре начин. Един обикновен 30 годишен мъж, как може да е непрофесионален спортист, какво може да прави като превенция за кръст, стави и изобщо цялостното холистично състояние? Най-бързи и най-точният отговор мога да кажа, че каквото му харесва. Ако на човек му харесва да се разходи в парка, това е
една много добра активност, което дори с малко време може да се постигне добри резултати не само за превенция, за травми и за болешки, но също и за самия организъм, който може нека да тича, нека да се да ходи на планина или на излети, който е фен на спорта, може да спортува неговия спорт, да излиза навън, също ако ви кефи фитнеса или ако ви кефат тренировките на открито, пак това е начин. Тренировките вкъщи също са добра идея. Общо взето, всеки каквото му харесва, това нека да го прави, нека да бъде всекидневно или когато има възможност, дори и по-малко, пак ще окаже голямо влияние. Според тебе, какъв специалист първо трябва да търсим, когато почувстваме някаква болка в ставилище, в мускулите или така нататък? Много хора отиват към традиционната медицина, отиват на лекар, който, евентуално предишния лекар, който ги насочва при ортопед, травматолог и така нататък. По-скоро това ли е правилното или трябва първо да се допитат с физиотерапевт? Обикновено това е правилното. Това е правилното, защото ние като физиотерапевти трябва да имаме една зелена светлина от докторите, където те да ни кажат, вижте какво, най-лошото не е нашия сценарий, всичко окей, структурите са здрави, ние вие може да продължите с физиотерапия. Обикновено така се случва, така че когато имаме зелена светлина от докторите, тогава е нашия път на нас, физиотерапевтите, докторите изпращат пациентите на нас и ние трябва да се погрижим за тях. Това, което кажа, докторите по-скоро гледат дали всичко е здраво, дали всичко си е на мястото, а пък вие вече разрешавате другите проблеми, нали? Това, което ако всичко вече е наред, ако няма щупване, ако няма някакво разместване, тогава вие се намесвате. Така ли? Точно така. Докторите гледат структурите, не трябва да има щупване, не трябва да има разместване, трябва структурите да са здрави, трябва всичко да е окей там и ние вече тогава функционално може да приемем нашите пациенти и да работим с тях. Важното е да имаме тази основа, че всичко е наред там. Да разбулиме някои митове. Така и така имаме тук седнал при нас професионалист, физиотерапевт, който идва от Франция, спортен, завършил и така нататък, с всички възможни дипломи и професионален опит, който имаш за годините си. Много често в България, а и не само, когато хората пострадат, получат някаква травма, прибягват не толкова до лекар или до физиотерапевт, а до чекръкчи, акупунктури и всякакви други така леко съмнителни решения. Какво е твоето мнение? Моето мнение е първо да се мине наистина по този път, където го коментирахме преди малко, защото това е медицината, която със сигурност няма да им навреди, а ще им помогне. Тези алтернативни практики и методи, които ти спомена, чекръчийството и акупунктурата, те не са медицински издържани. Не как са... нали си кайропрактор? Кайропрактор, да. Кайропрактор, да, един от... Цялата рисунка не са научно доказани, не са медицински издържани. Понякога може да помогне, естествено много хора може би имат положителен резултат от тези терапии, но много често може да се случи обратни ефекти и да не се получи добрия ефект и тогава може пациента да пострада. Много е рисковано, не е много добра идея това да бъде първото ни нещо, което когато сме в болка да отидем при такъв... Ти казваш човек. Първото, а въобще... добра идея ли въобще да ходим на такива, да посещаваме такива? Може да си кажеш твоето мнение, за да стане ясно? Само ние, така иначе. Моето мнение е, че на хората, когато са в болка и когато имат някакъв проблем, трябва да отидат при медицински наистина специалист, защото ние сме обучени да се справим с този проблем и алтернативните методи не са много сигурни, че ще се справят с този проблем или че няма да навредят. По-добре да бъдем добре ориентирани в това къде трябва да отидем след като имаме болка, защото е много важно. Специалисти като нас, кинези, терапевтите и също и лекарите, които се грижат за здравето на хората, това е по-сигурният начин, в който един пациент да се погрижи за болката си, защото другите методи може да има ефективност при тях, но тя е доста несигурна и също което е не е дългосрочен план, а една терапия, когато е с дългосрочен план ефективна, тогава може да кажем, че добре издържана и ефективна, а такава терапия дава точно ние, кинезитерапевтите. Дай да влезем на по-навътре в резолюцията. Какво точно притеснява един професионален физиотерапевт в чекръкчийството, кайропрактерите? Кое е точно нещото, което би казал, ако една дама или един мъж те попита, добре, защото пък да не ходя? Чувствам се по-добре, облегчаваме. Има едно нещо, което трябва да изясним около чекръкчийството. Чекръкчиите, може да кажем, че са хора, които извършват манипулации на ставите, най-често на гръбначния стълб. Това са тези, които ги виждате изпукванията, когато ставата се доведе до крайно обемно движение.
много често чекръкчи и доста от хората, които са ходили там, остават с впечатлението, че когато се случи тази манипулация, тогава се намесва ставите в ставата. Изпукването имаш предвид. Когато се случи изпукването. Когато чуете този звук, да, тогава се случва, това наместване на костите в ставата, но това не е така. Това трябва да бъде ясно на всички, защото това не е така. Този звук, където го чуваме при самата манипулация, е просто един газ, който се образува или пука в стамната капсула. Тоест няма никаква механична обосновка на тези манипулации, които могат да помогнат. Да, пациентите се чувстват добре, когато отидат, имат някои имат облекчение, други не, или пък трети имат и лош край след тази манипулация, но цялото това облекчение не е защото се е случило нещо механично или нещо, което е било терапевтично за пациента, а просто повече е било психологически да чуе този звук и той да ги успокои, че нещата са наместени. Но това трябва да се разбули тази концепция, че това не е така и не е много безопасно да се прави. А ти преди малко спомена за физиотерапевтите, за техните дипломи, че са минали курсовете, обученията и така нататък. Много често навън, вече не знам, може би и в България, тези хора имат някакъв сертификат от някъде. Откъде се получават тези сертификати и значи ли нещо от тази хартия, която аз съм сертифициран кайропрактор? Ето тук пише. Аз съм сертифициран акупунктурист. От древен китайски майстор. Да, откъде тия хора взимат тия сертификати и тия дипломи? Това ми е много интересно. Има различни школи, които обучават хора на тези практики, но най-добрата хартия, най-доброто нещо, което можеш да направиш, е това е да завършиш висшето си образование и да бъдеш наистина завършил кинезитерапевт. Това, кинезитерапията е медицинска специалност, трябва да минеш през университет, така че това много повече тежи и е много по-важно, отколкото един сертификат, който можеш да го изкараш или за няколко дни, или дори за няколко стотин лева. А какъв беше твоя път и твоето образование? Защото ти си сравнително млад, очевидно се движиш добре в кариерата си, но какъв беше пътя до това да станеш професионален физиотерапевт? Всичко оттръгна от там, че аз спортувах ръгби. Бях ръгбист в школата на НСА, много ми допадаше спорта. Имаше един ден, в който беше дошъл един италиански специалист да ни показва неща по ръгби. Италия са доста развита страна в Европа по ръгби. Тогава си искал шеглеза на много сериозно и исках да играя, да продължа тренировките, обаче не можех, имах искал шеглезен и тогава дойде мой учител, помогна ми с глезена, превърза го по начин, по който аз не бях виждал досега, помогна ми доста и на следващия ден тичах и спортувах. И аз си казах, трябва и аз да мога да го правя. След 2 години се записах да уча кинезитерапия, положих изпити, беше много интересно. И паралелно с това, докато учех кинезитерапия, докато следвах, също работих и с националния отбор по ръгби. След това започнах да се занимавам и с националните отбори по волейбол. Работил съм с женски отбор в Турция, сега с моя отбор в Франция, в Шумон. Паралелно с моето учене съм работил с отбори и за мен е било голяма чест, че са ми оказвали това доверие и на мен това ми е дало един огромен опит и доста добре ми е балансирало теорията и практика, за което съм щастлив. Как гледат тези опитни спортисти на теб, който си един млад професионалист? Ти си на 25 години и нали, за някои хора може би смятат, че те първа навлиза за занаята, в един занаят, който трябва да имаш много познания, много опит. Как ти се доверяват тези атлети с телата си, които знаеш, че това е инструмента ми да си изкарат прехраната? Разбира се, в началото имаме един опознавателен процес между мен и тях. Говорим, споделяме, работим. Те започват да се доверят, когато ти им даваш добра и ефективна терапия. Когато всичко върви добре и се разбирате добре, аз съм забелязал, че няма значение. Аз съм работил и на 20 години с спортисти, сега съм на 25, продължавам да работя. Общо взето, ключа към доброто разбиране и към доверието, това е нещо съвсем нормално, добрата, безопасна терапия и те да са доволни накрая. Това все пак е желанието им. А всъщност ръгбито отстрани изглежда изключително така, как кажа, грубо, изключително опасно. Какви са травмите, които там един физиотерапевт лекува? Абсолютно всичко. За разлика от волейбол, там има всичко в ръгбито. Ръгби е контактен спорт, да. И травмите също са доста, да кажем, че са повече от неконтактните спортове, защото контакта е един много
един много сериозен момент, където може да даде травма, но когато не е контролиран. В ръгби може да видите много големи мъже, където се блъскат, където се избутват, където има грубости, но всъщност това са доста добре контролирани грубости, ако мога така да кажа. Когато спортиста има добра дисциплина и технически е добре, травматичните моменти се намаляват. Тогава той пази себе си и съотборниците си. А иначе за контузиите, които се получава, да, определено контактните спортове са по-травматични, но там може да срещаме контузии като естествено пак навяхванията на глезена, болките в коленете, може да срещаме контузии като специално в ръгбито и в американския футбол, като сътресения или като директни травми, удар в мускул или удар в става. Това са нещата, където сравнително се различават от волейбола. Ти все още си част от, по-скоро близко си до националния отбор по ръгби, а пък ние знаем, че това не е най-богата федерация. Много често, нали, имаме 20 и няколко играча, но много често имаме един-двама физиотерапевти. Как се справя такъв малък екип с толкова много хора и с един спорт, в който постоянно има травми? Ами справяме се. Нямате избор. Ами интересното е, че за да бъдеш спортен физиотерапевт, трябва да се движиш доста добре и доста бързо в времето, доста умело, трябва да имаш добра диагностика, трябва да имаш добро клинично мислене, трябва да имаш много добри средства, които ще ти помогнат веднага на момента. Общо взето трябва да направиш приоритети, т.е. играча, който има най-много нужда от теб, ти ще прекараш повече време с него, след това с другия, след това с другия. Когато се налага, аз съм с играчите. Естествено, няма как да се обърне оптимално внимание на 24 човека, когато си сам човек, но тогава се нареждат приоритетите. Общо взето, когато си сам, така се работи. Когато си с повече хора, да, това предлага една по-добра услуга. Тогава нещата се случват по-плавно, всички са прегледани, всички са спокойни, но аз се стремя дори и да са 24 човека, винаги да има внимание към всеки един от тях, защото е важно. Те са национални състезатели, не може да не остане някой непогледнат. Да поговорим малко за децата, защото и образованието в България, това, което ние наричаме часове по физическо, струва ми се, че ако има една добра основа по време на часовете по физическо, човек в по-късния етап от живота си може да избегне някои травми, свързани с спортовете. Да поговорим малко за това, какво може да се коригира, как може да се преподава малко по-инвестирано внимание в физическото с поглед към травмите в бъдещето. Това ще дойде единствено от учителите. Те са учителите по физическо. Те са хората, които ще преподават това физическо възпитание. Все пак предметът се казва физическо възпитание и спорт. Това ако учителя се справя добре и предоставя наистина това физическо възпитание на децата, това може да се пренесе в спорта после, след това, ако те решат да станат професионални спортисти, може да се пренесе и в професионалната им кариера. Много е важно да се постави една много добра основа на децата, когато са малки, за може израствайки те да се развиват физически, двигателно, да имат добра двигателна култура. Това ще им повлияе дори и на здравето, дори и евентуално на техните професионални спортни кариери. Мисля, че основата трябва да се положи в училище и аз съм много оптимистично настроен, защото все повече и повече виждам мои връстници, мои колеги, които сме учили заедно в Национална спортна академия. Те се занимават с деца и съм очарован от това нещо. Мисля, че сме на правия път. А това, което ме притеснява по-скоро, че след часовете по физическо, тези деца отиват в школите по баскетбол, борба, футбол и така нататък. Това е едно място, където ти знаеш много добре, че там няма физиотерапевт, няма кой да се грижи за това тяхно здраве. Така ли, трябва ли да се въведе тази професия и в школите? Защото много често, ако не е школа по футбол на голям столичен отбор, едва ли има физиотерапевт в нея? Ами аз мисля, че това е ясно на почти всички отбори. Почти всички отбори спортове искат да има такива хора като физиотерапевти, като кондиционни треньори и хора, които се грижат за здравето на тези деца и тяхното развитие. Но мисля, че е много индивидуално във всеки спорт и във всеки клуб, защото ти може да искаш да има такъв човек, но все пак този човек се заплаща и понякога бюджетите не са толкова високи на тези отбори и е малко по-сложно. Мисля, че на всеки е ясно, че трябва да има такъв човек и може би това е малката разлика, която прави нещата. Естествено, най-вероятно има отбори, има и клубове, където не предпочитат, но за да се продължи това развитие, което те са започнали в училището, е много важно да има такива хора като нас, като, като,
като физиотерапевти, като треньори, като учители, като кондиционни треньори също. Това е много важно, защото щом сме положили основите, трябва да продължим да ги градиме. Това не дърпа ли много хора? По-скоро родителите не искат да записват децата на някакъв спорт, точно заради това, че виждат, че няма кой да се грижи за тяхното здраве. Докато знаеш, един родител, ако види, че детето му се е контузено, никой не му обърна внимание и то не може да се възстанови две седмици след това, то е много лесно да го дръпне от този спорт и да каже, не, това е много опасно, няма да го правим. И така губи ли се този поток на млади деца към спорт? Специално в България говорим. Определено. Като всеки родител, ти ще искаш твоето дете да бъде здраво, така че това ще изиграе огромна роля също, когато има такива хора. Така че за мен е много важно, според мен си прав и най-вероятно така ще се погледне на нещата от родителското око. Так, това е начинът, според мен, тези родители да бъдат по-спокойни също и децата да бъдат по-здрави. Има една приказка, която съм чувал от мои приятели. Който не спортува, той не се е контузил. Вероятно и ти си чувал вариации. Какво мислиш ти за това? Абсолютно е така. Само че контузия може да означава много неща. Може човек, който е спортувал, да има болешки, да не са били контузии. Може човек, който да е спортувал, да има огромни контузии. Но никога не знаеш какво може да се случи. Винаги има някакви моменти, където те изненадват. Идеята е, ако може да сведем тези моменти до по-малко, да сведем този риск за тези моменти по-малко от нещата, които ние може да свършим. Тези неща, където си говорим за полагането на основите, за хората, такива специалисти в отборите, това би било намалило този шанс да се случи. Но повярвам, познавам и хора, които спортуват цял живот и не са имали проблеми, така че не е задължително. А и познаваме много хора, които нищо не спортуват и постоянно са контузени от най-малко неща, така че... Също да. Като става въпрос за тия хора, много ми е интересно. Значи основната представа това, ако примерно си навекнеш глезен или пък нещо паднеш, е да почиваш. Нали, всеки ти казва, почивай сега, не го движи, обездвижи го и то ще мине. Доколкото знам, при вас е друга е методологията. По-скоро контролирано движение, това, което лекува тази травма, докато ние всички като хора, израснали в това общество, знаеме, че трябва да го обездвижваме и това се не мърдаме. Много хора правим и салата. Като се изкълчи глезен, лук, мас, нали, слагаме, връзваме бабини, лед слагат зеле, някои... Зеле, последно разбрах, зеле, връзваме на зеле. Да, значи, така кулинарен подход, да го наречеме. Ами, това е природата на човека, да се предпазва винаги, когато има някакъв проблем или болка. Общо взето така е зародено в нас, че ние трябва да се пазим болката и трябва да сме протективни, не трябва да правим много неща, трябва да го пазим. Също и когато отиш при специалист, това е нещото, което най-често се чува, нали, да го пазиш и да го предпазваш, но с времето науката е разбрала, че това не ни помага много. Защото когато колкото повече, ако вземем пример за навехнатия глезен, да, много е неприятно, неприятна контузия, има отток, има болка, походката е затруднена, но това може много по-лесно да се разбие, много по-лесно да се върнеш към нормалната походка и нормалният ти начин на живот, ако даваш малко от себе си и работиш по... Не се пестиш толкова много. Какво имам предвид? Определено ще бъде болезнено в началото, но ти трябва да видиш твоята граница до какво можеш и какво не можеш. Най-добрият подход след такава травма ще бъде да провериш сам или да отидеш при специалист. Бих насочил човека да отиде при физиотерапевт, защото ние трябва да знаем как да се справим с такова нещо. Трябва ние като физиотерапевти да проверим какво можеш и какво не можеш и на базата на това нещо да продължим работата си с теб. Защото ако ние се предпазваме прекалено много, прекалено дълго ще остане във времето тази контузия, но ако работим по една тънка граница, тогава вече доста по-бързо се върнем и доста по-ефективна ще бъде терапията. А противовъзпалителните и болкоуспокояващите средства, как виждаш, как гледаш на тях? Те са чудесно нещо и помагат доста, но трябва да имаме нещо в предвид. Когато имаме една остра травма, по-специално мекотъканна, както е при глезена, тогава новите проучвания казват, че не трябва да спираме този хубав процес, който се случва в ставата и това е възпалението. Възпалението всъщност е свойството на тялото, това прекрасно регенеративно свойство, което ни помага ни да се възстановим по-бързо. Противовъзпалителните и обезболяващите са супер, но когато ние може да издържим тази болка и не ни представлява чак такава трудност, е по-добре ние да ги пропуснем, защото пропускайки ги, така ще позволим на това възпаление да си свърши работата. Може да бъде малко по-неприятно, може да бъде една идея малко по-болезно, но не трябва да ни причинява огромен дискомфорт.
аз, когато работя с мои пациенти и имам подобен случай, аз ги съветвам да не взимат противовъзпалителни. Единствено, ако в вечерно време положението им е много тежко и не могат да заспат, нека да вземат и да се наспат добре. Тоест организма сам да се справи с контузията. Най-добрият начин е организма сам да се справи. Това е много по-силно от всякаква терапия, каквато ние физиотерапевти, доктори или каквото може да се направи. А пък ще избягаме от това натравяне, което е смисъл, все пак товариш черния си дроб по този начин с болко успокояващите, предполагам. Ще си спестиме и малко и тази болешка. И финанси. И финанси, най-вече и финанси. Да поговорим за стречинга. За много хора във всякакви спортове това е превенцията за контузии според тях, лейци. Каква е разликата между пасивен и активен стречинг? Кога е подходящо, кога не е? Малко повече да ни разясниш. Стречингът е много прекрасно средство за релаксиране на мускулите, за балансиране на мускулния дисбаланс, за релаксиране на нервната система. Това е прекрасно средство. Трябва да знаем как да жонглираме добре с него, защото понякога той може да ни навреди, понякога може да ни помогне. Най-добре е, примерно, ако ние сме спортуващи и спортуваме и имаме определена тренировка, най-добре е преди тренировката хубаво е да се направи стречинг и той да бъде този динамичен стречинг. Разликата между пасивния и динамичния стречинг е, пасивният стречинг е когато сложим крайника си или започваме да разтягаме даден мускул и да застанем и да задържим в тази позиция. Да има едно пасивно, едно влизане в стойка и да седиме примерно повече от 15, 20, 30, 40 секунди. Това е пасивен стречинг. Динамичният стречинг, това е пак наподобява пасивния стречинг, но той е повече с движение и не позволява да оставаш толкова дълго в една позиция. Повече когато ти влизаш в различни позиции или пък повтаряш няколко пъти влизаш в тези различни позиции, общо взето не изморяваш мускула преди тренировката. Аз бих посъветвал преди тренировка да не се прави прекалено много дълго пасивен стречинг, дори и динамичния. Най-добре е динамичният стречинг да бъде преди тренировка. За мен лично, за мен работи пасивният стречинг преди лягане, защото той релаксира добре тялото. И релаксирайки добре тялото, така може да спим по-добре, да имаме по-качествен сън. И качественият сън ще ни помогне доста и за болката, и за травмите, и за цялото ни действие на организма. Ти в професията си се грижиш за здравето на други хора, на спортисти най-вече, но нашия въпрос е, който го задаваме на всеки един наш гост, е ти лично за себе си как се грижиш за своето здраве, за психическото и физическото ти здраве? Слушам тялото си. Това е най-добрият ключ, който мога да имам. Слушам тялото си, общо взето, както ви казах по-рано, правя това, което ми е кеф. Правя тренировки, които ми харесват, правя стречинг, разхождам се, стремя се да се наспивам, да се храня добре, да пия вода. Общо взето, стремя се да правя неща, които усещам, че ми помагат. Понякога се случва да направиш неща, които на следващия ден ти показват, че не е било твоето нещо. Това е един добър опит. Не е свършил света, нищо лошо не е станало. Има и такива дни. Просто ние черпиме опит и имаме едно по-добро усещане за тялото си, което може да ни свърши добра работа. А психически? Психически... Да кажем, че не се натоварвам много психически, обичам работата си, обичам лайфстайла ми, общо взето стремя се да не се натоварвам психически, за да не се налага да се разтоварвам психически. Как си почиваш? Какво правиш, като искаш да си починеш? Различно. Слушам музика, чета, излизам навън към тази разходка, където си говорихме, също много помага психически да се оттърсиш. Спорта много ми помага психически да се... Просто да се откъсна, да си моето време. Как спортуваш ти? Ръгби основно или фитнес? Какво правиш, като искаш да изкараш малко демоните? Вече не спортувам ръгби. Доста ми липсва. Тези дни бях на един турнир. Гледах турнира и доста ми липсваше, но нямам време с професията. Но иначе главно хода на фитнес, когато имам възможност плувам, когато имам възможност хода на излет. Общо взето зависи според... дневните ми задължения правя различни неща, но да кажем, че хода на фитнес, хода на успоредки, плувам. Много ми е интересно един човек като тебе, като влезе в една българска фитнес зала и появява ли се в ума ти едно балончето? О, не гледната, опасно е. Мислиш ли, почнеш ли да оценяваш така? Имам понякога такива моменти, но гледам да се абстрахирам от тези неща, защото... Случва ли ти се да отидеш да кажеш някой, братле, не го прави това и той да ти каже, ти по откъде знаеш, ти кажеш, аз съм физиотерапевт. Давай диплома. Всъщност, забавам дипломата.
Не се е случило. Може да се е случило или може да се случи, ако видя нещо крайно критично, което наистина... Отива на много зле. Отива на много зле и виждам, че този човек може да се нарани, но аз виждам, че това са едни хора в процес. В процес, които работят все пак. Те може да го правят неправилно, може да правят много странни неща, но те са в процес, те дават всичко от себе си, те си движат техните неща. Аз не искам да ги критикувам, може би ще ги критикувам, когато работят с мене. Така че тогава е момента да им кажа, не, спри, така не се прави, но в фитнеса няма. За това казах клиенти бъдещи. Или просто да гледат това, което току-що заснехме. Благодаря ти, Ради, за това гостуване и за всички съвети, които даде на нас. Това беше нашия разговор с Радослав Спасов. Ако той ви е допаднал, абонирайте се за YouTube канала на Code Health TV. И най-важно да се удари камбаната, доколкото съм чувал, защото така ще получават известия хората. И няма да пропуснат нито един наш гост и на другите предавания също. Динг-донг!